Здравейте! Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Кой и как контролира маршрутните таксита? Можем ли да бъдем спокойни, че трагедията, която се случи лятото на Цариградско шосе в София, когато таксиметров шофьор буквално помете цяла спирка и уби 6-годишната Елена и 25-годишната Станислава, други пък 10 души бяха тежко ранени. Тази тема ще коментираме днес в студиото е Николай Вълков, директор дирекция инспекция и дейност и мониторинг към Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, която пък е на подчинение на Министерството на транспорта. Ние като професионалисти поканихме и столичната община, пиар Цвети Кръстева, ни обеща съдействие, но в крайна сметка празният стол сам по себе си е красноречив отговор дали сме получили такова. Оставам на вас да подозренията за това дали общината няма персонални интереси или пък не спуска чадърнат тази дейност. Явно няма днес да получим нужните отговори от тях. За сметка на това, на поканата ни се отзова без никакъв проблем Вили Лилков, общински съветник от ДСБ. Както обичайно, започваме с разширен репортаж по темата. И страх и сте си у дома. Стойност на атракциона 1,50 лв. Този надпис маршрутка лаконично обобщава суровата действителност по софийските улици. Дали реалността е точно такава или пък не, можете да се уверите и сами, чисто и просто като се повозите на това уникално чудо на българската транспортна система. Да използвате ли маршрутки и таксита? Да, редовно ги използвам. Предпочитам маршрутки. Много по-лесно и по-удобно и по-бързо. Маршрутки ползвам, но таксита не. Такси изобщо не използвам. Маршрутка преди време, сега рядко. Имам лош опит. Когато съм се возила, съм с лоши впечатления. Таксито от време на време, маршрутки не. Таксита, да, постоянно. Маршрутки по-малко. Не смятам, какво да ви кажа. Не ползвам маршрутка. Такси са ме обрували 2-3. Всеки дръзнал да ползва този начин за придвижване, може да бъде наречен само по един начин – авантюрист. Приключението започва още с опитите за привличане на вниманието на шофьора, което занимание, макар и да звучи до някъде елементарно, е, уверявам ви, често пъти неимоверно трудно. Ситуацията се усложнява, ако стопирате рано сутрин или пък в късна вечер, когато е тъмно и видимостта по слабо осветените софийски улици е буквално равна на нула. Използващите редовно маршрутки са освоили специални умения, за да привлекат вниманието на шофьора, но затова са необходими дълги уморителни тренировки и до някъде вроден талант. Ако обаче сте новак в това изпитание или пък не разполагате с достатъчно време, за да тренирате за съвършенство, то просто застанете на възможно най-безопасното място в непосредствена близост до пътя, помолете се за късмет, ако сте късоглед и имате очила, то задължително сложете ги и най-накрая се опитайте да бъдете максимално красноречив с ръкомаханията, за да ви забележат. Това като правило се случва винаги в последния момент. Колата спира поне на 50-ти метър от вас и ви се налага да подтичвате сподирен от любопитните погледи на останалите пътници и от нетърпеливото подканяне на шофьора. Отваря се само и единствено предната врата, прашна и раздрънкана, заплашваща да се стовари стрясък на земята всеки момент и вие естествено не успявате да я затворите подобаващо за високите критерии на шофьора. Едновременно с захлопване на вратата, маршрутното такси потегля рязко. Мълчаливо шофьора прибира парите ви и естествено не си прави труд да ви откъсне билетче. Това не е добре за вас. При евентуален инцидент без превозен документ, няма как да докажете, че сте пътували в транспортното средство и да се надявате да получите компенсация. Липсва доказателството, както би казал съдията. Като се има предвид какви джигите са шофьорите на маршрутни таксита, и как карат, грубо нарушавайки правилата на пътя и застрашавайки и своите пътници, и останалите участници в движението, това въобще не е добра идея. Пътници, не пречете на шофьора, молете се мълчаливо. Гласи дълг хитрумен надпис маршрутка.
Какво друго му остава на наша гобрата пътника при убийствените, за жалост, понякога и в буквалния смисъл на думата условия на пътуване, на които е подложен? Чувствате ли се в безопасност, когато пътувате с маршрутки и таксита? Не съвсем, няма много избор. Такситата са окей, не съм попадала на неразумни шофьори. Маршрутките правят някакви рискови маневри. Постоянно им се претъпват и резки движения правят, хората са прави, това е опасно. Но има случаи, когато шофьорите са изнервени и карат доста безразсъдно. Предприемат изпреварвания неправилни, рисковани движения, говорят по телефон, изтеят цигари, просто много гледа наляво, надясно не и пъти. Не се чувствам застрашен най-малкото. Повечето от тях пушат, не държат воланът. Спира където поиска, без да дава сигнал, без мигач. Ти натиска спирачки. Трябва да си баба Ванга, може би, за да предвидиш неща. Обичайно за часовете пик в транспортното средство е претъпкано и ако днес не е бил щастливия ви ден до там, че да успеете да си намерите свободна седалка, заемате балансираща позиция в копчен в някоя от удобно монтираните дръжки. Намирате се в притеснителна за други обстоятелства близост с хора, които са ви напълно непознати. Оборудвани нормално с места за 15-17 души, капацитетът на маршрутките буквално се удвоява с успелите да се сместят първостоящи и тази чудна ситуация някак си естествено напомня на по-възрастните пътници за онзи стар социалистически вид за общото между женското сърце и автобуса, пардон маршрутката, че в тях винаги има място за още един. А доволна ли сте от качеството на услугата, която предоставят? Не винаги, честно казано. Кога съм доволна, понеже са по-бързи, но много се пълнят, спират постоянно. Повечето са недобре поддържани и доста мръсни. Първо са мръсни си. Не са чисти маршрутките, неудобни са. При напълна завоя взема всички хора по 1,50, не може да се разминеш, бутат се хората. Неприятно. Просто когато е пълно, стоиш, свит, е така, качват, до последно качват. Просто много ми става лошо в маршрут. Аз използвам една конкретна фирма за превоз, що отнася до такситата и те работят на високо ниво. Другите според мен са компромисни повечето. Карат бързо, изпреварват, не се съобразяват изобщо с движението. И като колеги на пътя нямат абсолютно никаква дисциплина. Винаги с предимство. Условията в маршрутките, поне тези, които някога ми се налагало да ползвам, са под всякаква критика. Бих казала, че техническия им преглед, не знам по кой начин се случва и как се случва. Маршрутки пътувахме миналата година, като бяхме тук. И пак ги намирам достатъчно добре, нали, в движение, по разписание и без никакви проблеми. Първо много бързо карат, рязко спират. Самите маршрутки са много раздрънкани, мирише вътре на гориво. Също така и пушат. През цялото време не спират да пушат. Състоянието се подобрява. Идвам тук всяка година от последните 5 години и забелезвам как нивото се дига постоянно. Така че, нали, знам, че хората се оплакват, които живеят тук, но от наша гледна точка, като ги видим за 2 месеца на годината, виждам, че има голема разлика. Стъпките са доста напреднали. Така че с това може да се гордее България. Няколко пътувания биха били достатъчни за освояването на задължителните за оцеляване умения по запазване на равновесието и баланс. Маниерът на шофиране обаче с непрекъснати резки потегляния и спирания, задължителната висока скорост, винаги изоставяме от графика или пък дишаме във врата на конкуренцията, отклоняване от маршрута за по-напряко през някоя градинка, качване на колата на тротуара, не ви оставят никаква възможност да преизпите вниманието си. Моя колежка често разказва за неприятен инцидент, случил и се в маршрутка преди няколко години. При едно от непрекъснатите резки спирания, тя макар и седнала полита напред и си чупи ръката. Неприятните инциденти, за съжаление, са ежедневие. Да искаш билет не е просто приумица, а застраховка по несигурните градски улици в едно още по-несигурно пътуване. Смятате ли, че шофьорите карат добре? Добър шофьор е много относително, но има какво да се желая. И как да ви кажа, те може би се стараят да карат, но и като има и дупки, и тук-там задръсване и се получава недобре. За този трафик, годинки време, значи трябва да си доста ловък шофьор,
така е професионализъм, можеш да се справиш. Все едно карат един чувал с картофи. Шофьорите на таксита карат добре, другите шофьори не. Нашето пътуване продължава. Ако човек се огледа какво е състоянието на транспортното средство, в което се вози, направо може да го достраше. Коли, които не си знаят годините, с разкачени седалки, изгнили продънени подове, потънали в прах и мръсотия. Подобрения в интериора, измайсторени с подръчни средства, като тел и тиксо и хитроумни приспособления за осигуряване на повече седалки за пътуващите. Икономично, но не и безопасно. Време е маршрутката, този опасен анахронизъм, съществуващ поради слабости и рехавост в транспортната ни система, най-сетне да отиде в историята. Кой и как контролира маршрутните таксита? Това е темата ни днес в предаването Граждански контрол. В студиото е Николай Вълков, директор дирекция инспекционна дейност и мониторинг към Изпълнителната агенция Автомобилна администрация. Столична община, които също имат отношение към контролните функции, също трябваше да присъстват тук на тази маса, но както виждате, те отсъстват, въпреки че нашия екип води повече от 3 дни преговори с лицето Цвети Кръстева, която е дългогодишен пиар именно на общината. Отговорът и обаче вече не може да се свърже с заместник кмета по транспорт Любомир Христов, от когото единствено зависело определянето на участника в предаването. На поканата ми обаче се отзова Вили Лилков, общински съветник от ДСВ. За съжаление, ние винаги вървим след събитията. Трябва да се случи нещо, за да се обезопасят спирки, да се вземат мерки. Вие като контролен орган, господин Вълков, смятате ли, че така трябва да продължава? Или така трябва да продължава? Естествено, че грижата винаги е безопасността на пътниците. Но нека да направим едно уточнение. Много често се използва думата маршрутка. Казваме, че такъв вид превоз няма. Имаме превози, обществен превоз на пътници. И в случая говорим за един общински превоз, да казваме схемите на превози на пътници. Това са от общинската транспортна схема. В общинската транспортна схема има два вида превоз. Едните са междуградските превози на територията на общината, а другите са по-редовни и допълнителни автобусни линии. В случая, превозите, които се извършват с тези превозни средства, както ги наричаме маршрутки, това са превози, превози по допълнителна автобусна линия. Тези превози частично покриват превозите по редовните автобусни линии, в другите участъци преминават оттам, където не преминават други превозни средства. Безопасността на превозите, отново говорим тук за спирането на непозволени места или произволни места. Тези превози, този вид превоз по допълнителните автобусни линии, той не ограничава спирки. Нямаме конкретни спирки. Пътници се наемат от разрешените за това място. От тук казваме, че всички превози, нали, всички наемания на пътници от забранени участъци. В репортажа видяхме как се спира в съседна лента, как се спира на непозволени места. Това е нарушение на закона за движение по пътищата. Закона за движение по пътищата се контролира от Министерство на вътрешните работи. Къде са? Веднага ще ви питам, къде са санкциите? Добре, адекватен ли е контролът върху така наречените маршрутни таксита? Дали е адекватен контрол? Да. Винаги може да се иска и повече. Винаги, когато има такива случаи, когато има такива репортажи, трябва да излезе някой, че не си е свършил работа. Казвам, че контрол се извършва. Тоест, в момента имаме контрол върху тези документи? В момента контрол се извършва, да. Контрол би трябвало да се извършва, казвам, извършва се от Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, респективно органите на областните отдели в София, говорим за София. Би трябвало да има контрол от Министерство на вътрешните работи, които контролират спазването на закона за движение по пътищата. И от тук нататък имаме един субект, който се казва възложител на тази линия за изпълнение. Това е общината. Общината с договора би трябвало да е заложила критерии, да извършва някакъв контрол по изпълнение на критериите в договора. Знаете ли кое ме притеснява? Не е лична нападка. Три пъти казахте би трябвало. Да. Това е проблема. Това не е проблема, че би трябвало. Това означава, че няма. Значи аз казах, че Изпълнителна агенция Автомобилна администрация извършва контрол. Сигурен колко съм. Колко често го правите? Колко често го правим? Ежедневно. Ежедневно. Ежедневно имаме екипи. Вижте, на територията на Софийска област имаме постоянно 12 екипа максимум, които извършват контрол. Но говорим за територията на Софийска област.
Предполагам, не мога да го кажа със сигурност, но имаме поне два екипа, които са на територията на град София. Но тези два екипа на град София контролират както извършването по редовните автобусни линии и превозите, таксиметровите автомобили и превозите по допълнителни автобусни линии и маршрутки. Два екипа за цяла София. Добре. Сега. Колко ли могат да проверят тези два екипа? Два екипа? На ден. От кой вид превоз? Маршрутки? От всякакъв. Те отговарят за всички. И такситата, и така наречените маршрутни, доколкото разбирам, и за градския транспорт също. Ми да кажем, 30 автомобила, 40. Общо от всичките? Да. А какво се проверява? Тоест, какви са документите за технически преглед, предполагам? Какво друго проверяват като документация? При извършването на този превоз и тази проверка, нашите служители извършват проверка на документите, които трябва да притежава водача, да ги изброяваме, свидетелство за правоуправление, удостоверение за психологическа годност и карта за квалификация. Превозното средство. Дали има преминат първичен технически преглед, застраховка за злополука на пътниците в обществения транспорт и застраховка гражданска отговорност. Превозното средство дали е преминало в срок на първичен технически преглед. Проверява се визуално-техническата изправност на превозното средство. След това се проверява издадените билети. Има ли налични билети при водача, издал ли билети на пътниците, първостоящи дали. Това са проверките, които извършват. Добре, ако речем, че на документи всичко е перфектно, изрядно. Но има външни бели, спукано стъкло или някакви други износени гуми, те могат ли да предприемат конкретни действия? Да. За това са нарушения по техническата изправност на превозни средства. В този случай се съставя акт за установено административно нарушение. На кой? На водача. На водача? На водача, да. А правилно ли да на водача? Водача ли е отговорен сам? Сега ще го попитам и господин Лилилко. Дали е водач? Ами да, защото той водач е служител в една фирма. Просто ми е интересно. Нещо, ако стане, кой поема отговорността? Законът за движение по пътищата казва, който управлява технически неизправно превозно средство, се наказва. Е нарушил. В случая водача управлява технически неизправно превозно средство. Законът казва, че ако управляваме, ако имаме определени нарушения в смисъл за непреминали периодичен технически преглед, за него, ако е собственик му се налага глоба различна, която от на водача. Но в случая водача е консуматор на нарушението. Господин Лилков, коментирайте. Няма да ви задавам конкретен въпрос, защото доста неща казахме. Вие имате позиция, може би най-важното е контрол. Специално за маршрутните таксита. Това е един превоз, който се въведе в общината преди много години. Трябва да си спомним защо е въведен. Тогава градският транспорт беше в тежко състояние. Имаше тежки автобусни линии в София, особено по малките населени места около София, с много тежка пътна инфраструктура, където тежките автобуси много бързо се повреждаха и даваха дефекти, а по-точно повреди. И тогава се реши в някои ненатоварени линии да се въведе така наречения маршрутен превоз. Тези маршрутки, за които говорим. Разбира се, с времето първоначалната идея, както много често става, се промени и маршрутките започнаха да навлизат в градския център, започнаха да дублират и автобусните линии на градския транспорт и се получи известен конфликт, тъй като те отвличаха платежоспособния поток от пътници към себе си, а за градския транспорт оставаха хората с карти и с големи преференции и хората и градищчиите. В последните години обаче се предприеха такива мерки, които извадиха маршрутките извън центъра и те рязко намаляха, това трябва да се отчете, и сега те обслужват предимно линии, които не са дублирани с линиите на метрото, предимно извън централния и компактния град някои селища, но проблемите с маршрутките си останаха. Кои са проблемите? Спиране на всякакво място, дори както видяхме на Цариградско шосе, на втора лента. Не издаване на билети на пътниците. Аз съм внасял предложение в Общинския съвет билети за маршрутки да се продават на касите на градския транспорт. Само, че ми обясниха, тъй като ще ли да бъдат много видове превозни документи, отчетността щяла да бъде много тежка, обаче виждаме, че масово не се издават билети в маршрутките. Продължава и този проблем с препълването на маршрутките. Там не може да има правостоящи. И тук вече е въпроса за контрола. Това ще ви попитам. Да ги контролира
общината не ги контролира. Общината. Общината не може да ги контролира, тъй като няма тези правомощия по закон. Общината им възлага съответния превоз на маршрутките. Те печелят или се явяват на конкурси на пакети за отделни линии. Издава им съответния лиценз за превоз, но тя не може да ги контролира по смисъла на закона за движение по пътищата. И въпросът е тук дали тези два екипа са достатъчни. Според мен не са достатъчни, тъй като изобщо броя на превозните средства, а тук бих добавил и обикновените таксита. Те са част от превозната схема. Да. Тези два екипа проверяват и тези автомобили. Малко са два екипа за София. Още повече имате предвид, че имаме и 34 села около София, където винаги ежедневно се движат автобуси, маршрутки и обикновени таксита. По тези линии също трябва да има контрол. Така че проблема ни е в контрола в столицата. И не дай си Боже на човек да му се случи нещо в маршрутка. Ако не му изяден билет, той не може да ползва тази застраховка, която обикновено билета покрива, както и в градския транспорт. Да. Така че и всеки градисчия трябва да знае, че когато се качи градис в автобуса и му се случи нещо, застраховка няма. И всеки пътник в маршрутно такси трябва да знае, че няма ли билет. Всъщност не дай си Боже, ако случи нещо. По-скоро общината регламентира взаимоотношенията си. А как да си поиска? Не, всъщност той как да си? Хората обикновено не си искат, притесняват се, защото много често арогантно им се отговаря. Аз съм правил и питания в общинския съвет по отношение на пушенето. Но в един момент ми признаха от превозвачите, знаеш ли колко трудно намираме, цитирам, колко трудно намираме шофьори за маршрутките, ние дори им плащаме в някои случаи с кутии цигари. Заплащат вместо надница да му дадат в пари, му дават и кутии цигари. Това е скандално вече. Ами сега това не мога да го докажа с документ, но ми беше казано от превозвач, който ми казваше, толкова е тежко положението в нашия бранс с шофьорите, че ние правим всякакви компромиси с тях като превозвачи и им даваме възможности и не ги санкционираме за пушене, дори оттам сме стигнали да им заплащаме понякога с кутии цигари. Признавате, че се нарушават правилата. Аз истинно съчувствам и на тези хора, защото и те хранят семейства, тези шофьори. Разбира се. Но, не знам, според мен, липсата на този контрол, за който казахте вие, и по-скоро, може би, и общината трябва да се включи по някакъв начин в въпрос на закон. Вече ако държавата ни, т.е. законодателят ни вмени този контрол, естествено, че общината ще го изпълнява. Но аз искам да кажа следното, тъй като ние започнахме един разговор преди да влезем в студиото. Моята идея е в скоро време да съберем превозвачите в София на таксиметровите компании и на маршрутните таксита и да обсъдим проблемите на всеки един вид превоз, защото това е част от глобалната транспортна мрежа. Ще ви помоля да си задържите мисълта. Да. Сега трябва да видим новините по Ню 7 и след това да продължим отново по темата. Сега новини. Продължаваме в студиото на Граждански контрол да коментираме темата за маршрутните таксита в София и около София. Господин Вели Лилков започна, го прекъснах преди малко, за което се извинявам, но да продължим от там, където вие казахте, че инициирате среща на превозвачите всъщност. Да, моята идея е, тъй като започна един разговор в Общинския съвет за такситата, обикновените таксита, идеята ми е да съберем всички заинтересовани страни в този процес, специално в маршрутната дейност, общината, автомобилна инспекция, представители на Народното събрание от съответната комисия по транспорт, автомобилни превозвачи, т.е. таксиметрови превозвачи, браншовиците и да обсъдим проблемите на таксиметровата дейност. Неизбежно ще стане въпроси за маршрутните таксита. И ще групираме проблемите, както се казва, в зависимост от отговорностите. Тези, които се отнасят до общината, ще ги отнесем до общината. Тези, които се отнасят до автомобилна инспекция, съответно до автомобилна инспекция, ще се опитаме лека по лека да намерим съответно сечение в интересите и да решаваме проблемите, тъй като и маршрутните таксита, и обикновените таксита са част от общия транспорт в столицата. От транспортната схема. И немалък процент от общия брой пътувания ежедневно се падат и на обикновените таксита, и на маршрутните таксита. Да, определено. Ние не отричаме, ясно отричам тяхното съществуване. Това, което и нашия екип забеляза, и не само нашия екип. Много от кадрите, които видяхме във филма, са свалени именно от интернет. Защото те са правени с телефони и видимо какво случва. Господин Вълков, малко ви изолирах от разговора. Какво смятате за идеята на господин Вълков за тази среща? Винаги, когато има подадени ръце
в различни институции и се работи за благото на хората, на гражданите, ние подкрепяме тази идея. Относно, искам да се върна относно контрола на маршрутните таксита. Може ли да ни дадете малко статистика, вие го казахте статистика, за контролът върху такситата за първото полугодие на тази година? За първото полугодие статистиката мога да ви я дам към края на месец август. Към края на месец август на територията на град София са проверени над 700 такива превозни средства. Имаме съставени 57 акта за констатирани нарушения. Имаме 5 превозни средства спрени от движение за техническа неизправност. Миналата година... А какви са маршрутки или таксита? Говорим за този превоз по допълнителни автобусни линии. Маршрутки, го сварим. Маршрутки. Да, маршрутки. Това са само за тези. Миналата година имаме проверени около 2000 превозни средства. За същия аналогичен период имаме 157 констатирани нарушения. Тоест съставен акт. Съставен акт. А в какво се състоят тези нарушения? Нарушенията, които... Аз ще го повторя отново. Значи ние констатираме нарушенията при тези превози, при този превоз са неиздаване на билет, претоварване с повече пътници и техническа неисправност. Това са трите нарушения, които ние констатираме. Отделно, вероятно, КАТ ги контролира за спазването на правилата на движението. Там, вероятно, има много повече актове. Те. Липсата на време ни позволи да заснемем как КАТ и те не хаят относно нарушенията, които правят маршрутките. Имат камери и така нататък. Аз не знам колко от тях са санкционирани, но видимо, че няма такива. Видяхте и вие в репортажа как се спира посредата на... Той за отнемане на книжката автоматично такова нарушение. Не знам дали да му взимат на човека книжката, но поне да го санкционират следващия път наистина да се пребере, защото така би било редно. Така, контрола. Контролът. Виждате, че когато казах числата, имаме една разлика. Миналата година 2000, тая година 700. Казвате, що така? Отговаряме. Миналата година направихме 3 тематични проверки по тези превози. Тематичните проверки ги направихме те бяха направени тогава, когато имахме едно обучение на инспектори от цялата страна. Казваме гости. Тогава ги организирахме, тези хора през деня обучават ги, вечерта излизаме и правим проверка на този вид превоз. Проверихме много превозни средства, затова е разликата в числата, но виждаме, че актовете са два пъти повече. Миналата година сме констатирали 150, тази година 75. Те, на половината, приказваме, че сме проверили една трета от правилните средства, които са проверени. Вижте, излезем ли да извършваме проверка, винаги се знае къде са нашите екипи. Нашата проверка трае от около 20-30 минути. Тоест имат картици при вас? Не, няма картици. Ние сме с шарени коли, ние сме с шарени жилетки. Като спрем 3, веднага знаете, че днес живеем в момента на мобилните технологии. Шофьорите се предупреждават, вече се издават билети, не се претоварва, всичко е окей. Не може денонощно да има един такъв контрол. От тук казахме къде е общината. Вижте, общината е възложителна на тази услуга. С договор тя възлага. И предполагам, че в този договор ние не искаме да извършва контрол, който е наш. Нали, просто нямат законово основание. Обаче тя да си контролира договора. В този договор може би някъде пише, че превозвачът е задължен да спазва законово и нормативно уредените задължения. А доколкото знае до сега, общината не са ни попитали. Абе, имат ли тези превозвачи актове? Така ли? Нормално е вие да информирате периодично общината. Защото... И това е вече въпросът за нарушената комуникация между институциите. Не се въртиме в един магиосен кръг. Нормално е моментално, когато се издават съответно актове от страна на автомобилна инспекция, копия от тези актове да пристига в общината, за да знаем ние този контрол, като се провежда, какво се случва. И тогава ние можем да реагираме спрямо този превозвач. Не, аз това с комуникацията е страшен парадокс. Ако имате нужда ние да ви помогнем в комуникацията, в никакъв случай не става на въпрос за това. Пак казах. Кръга е много омагиосен. Накрая пак няма виновни. Ако не дай си Боже случи някоя трагедия в следващите дни, пак ще дигаме рамене и ще викаме оле-ле-мале. Ето фактически още един въпрос, който ще обсъдим на тия срещи.
как бързо да получаваме информация относно контрола и как да информираме съответно автомобилна инспекция за задълженията, които превозвачите са поели към нас. Господин Лилков, имате ли конкретна идея как това да се случи? Ами това ще кажа специалистите. Това ще кажа специалистите. По какъв начин всичко това ще стане? Не зная дали е обсъждан този въпрос, обаче факта, че ние нямаме информация бърза и надежна за това какво показва контрол, означава, че има проблем. Ще го решаваме и този въпрос. Тази комуникация е проблем от сега или от доста време? Въпросът е и към това, господин Шот. Изглежда от доста време. При вас как е, господин Луков? Какви са вашите наблюдения? В доста от случаите аз не казвам, че липсва комуникация. Просто в доста от случаите ние имаме взаимодействие с общината, когато се възлагат и конкурси за други линии, тогава вече, когато има участие в изпълнителна агенция, има взаимодействие с таксиметровите превози. Просто не бих казал, че липсва комуникация. Точно в тази връзка, в тази част, аз, вижте, не зная, може би общината получава някаква информация за актовете. Но за конкурс, просто за едни такива констатирани нарушения, какви мерки може да предприема общината? Дали това е критерий? Но искам да кажа още нещо. Информацията, която ние получаваме от КАТ, например, за санкционираните превозни средства, ние препращаме на автомобилна инспекция. Тоест, от наша страна, информацията, която от КАТ тече към нас, ние препращаме съответно към инспекцията. И това е вече въпрос на двустранно информиране, защото много институции отговарят за този вид превоз. Излиза, че Министерството си живява на някакъв... на транспорта си живява като някакъв по... недосегаем орган. Смисъл? Не знам, странно. От кой излиз? Тази липса на комуникация, т.е. нямате данни за... КАТ едва ли не комуникират с вас, комуникират с общината. Кой го каза това нещо? Ето, вие казахте, че нямате... няма комуникация между вас и общината, видимо. Не ви нападам вас лично, пак ви казвам. Искаме да намерим решение на проблема. Видимо е, че проблеми има. Как обаче да бъдат решени? Нали? Това е целта, и целта на предаването е точно такава, да търсим решенията по конкретни проблеми. На база данните, които споменахте, 2000 проверки миналата година, 157 акта, 700 проверки до август месец тази година, 50 акта. Има ли на тази база отнети лицензии на превозвачи? Не, това не са нарушения, за които може да се отнеме лиценз. А за кои се, за какво нарушение се отнема лиценз? Нарушения, за кои... Значи, това са нарушения... за какво се отнема лиценз? Да. За да се издаде един лиценз, един превозвач трябва да отговаря на няколко условия. Благонадежност, добра репутация, финансова стабилност да е установена на територията на Република България. Всяко юридическо лице може да кандидатства да си получи лиценз. Добре, да се извинявайте, че така пак ще ви попитам. Тези актове са съставени на шофьорите. Да. Отговорността поемат те. А шефовете им, които всъщност... те какво правят? Кой им търси на тях сметка? Защото те пускат тези коли, те имат техническата експертиза. Да, факт е, не оправдавам шофьорите, те се подписват на документ, че автомобил е технически изправен, но тези автомобили не са техни. Те карат автомобили. Техническата изправност на автомобила, имаме нарушения, които имаме техническа неизправност, която може да възникне във всеки един момент. Имаме техническа неизправност, която може да е имало преди започване на превоз. Примерно, износените гуми не може да са. Не може да са и станали за деня. Те са, нали, са допуснати. За такива нарушения се съставят актове и на превозвачите. Превозвачи, които са допуснали, нали, лицето, което е отговорно, което е допуснало превоза. С изменение на закона за автомобилните превози и на подзаконни нормативни актове, вече имаме един задължителен предпътен технически преглед на превозните средства, в който предпътен технически преглед едно лице има разпределени неща, които точно разписани неща, които трябва да провери. Това с осветителна система, те са визуални. Иначе техническата изправност на превозно средство се доказва с първичен технически преглед. Доколкото знам, за този вид транспорт е два пъти годишно. На 6 месеца, да. На 6 месеца. Но може ли да вярваме достатъчно на един визуален само преглед на... Все пак това е транспорт, който превозва хора и то не е единични, не е личен автомобил. Прегледа, който го казах, визуалният преглед, рано погледнато колегите го извършват на пътя, като ние виждаме визуален преглед, нали, с възможността за бързия преглед, защото казваме, че един такъв преглед не може да се направи обстоен на пътя. Представете си за една секунда една
едно такова превозно средство маршрутка, спряна, нали, в час пик, 17:30, пълна с пътници, да се направи един обстоен преглед. Прегледите, които се извършват преди излизане на работа от лице, което има това задължение в транспортната фирма, са по-обстойни. Те се извършват на канал, отдолу се проверява както окачването на автомобила и така нататък. Би трябвало сутрин, когато тръгват автомобилите от автопарка, те да са минали проверка, надлежната проверка на канал от техническо лице, което да се е подписало, че автомобилът е технически изправен. Шофьора да го е приел. Това е задължително. Че шофьора е трезвен, че е адекватен, да, и така нататък. Това е задължително. Не би трябвало, това е задължително. А въпросът е дали се прави и дали не е само на документи. Това е вече друг въпрос, но аз хванах вашия въпрос самото начало. Дали няма да се отнеме лиценз на превозвач, ако превозното средство не е изрядно. Това не е основание да се отнеме лиценза му като превозвач, т.е. като фирма, която има право да осъществява такива превози. А какво е основанието тогава? Ами те са съвсем други основания. Те са въпроса вече този, дали е изряден по отношение на закона, да кажем, дали плаща данъци, дали съответно изпълнява изискванията за превозвач, т.е. като фирма. Но този автомобил може да бъде спрян, ако той, примерно, технически не е нагоден и прочее. Аз го виждам като превенция. Те отговарят на закона, имат документите разписани, но това е една превенция. Ако системно този превозвач е нарушавал... Това е вече друг въпрос. Има създаден закон за автомобилните превози, да, и влезе в сила наказателни постановления, тогава може да се предприема процедура за отнемане на лиценз. Но това е в определени случаи на трупване, примерно, на нарушения. Но ако един автомобил се окаже, че не е годен, този автомобил ще излезе фактически от работа, но превозвача си запазва правото. Представете си за всеки автомобил. Добре, но ако той 5 пъти или 10 пъти има такъв автомобил, който е видимо в такова състояние, то винаги може да се оправдае. Ами закона съответно казва в кои случаи. Аз не мога да ги изброя точно. Вероятно колегата може да го каже това нещо. Нарушение. Превенция. За това питам. Това е един вид превенция към самите превозвачи, защото когато те знаят, че има такива тежки санкции за тях, като отнемане на лиценза, което ще им отнеме бизнеса, би следвало да са по-практични в инвестициите си и да поддържат по-добре автопарка. Сега, вие, господа, возите ли сте скоро на маршрутно такси? На маршрутно такси? Да. Аз скоро не съм се возил. Аз лично не ползвам маршрутки. Хората ползват. И вътре, и седалките. Така е. Като контролни органи ви призовавам. Нали, повозете се. Присъствал съм, както не съм се возил, съм присъствал на проверки на такива превозни средства. Вижте, има технически неизправности, които влияят пряко на безопасността на движението и на пътниците. За такива нарушения те са предвидени да се спира превозно средство от движение. Нарушението за разкъсаната седалка или за побитата врата не е нарушение, за което може да се спре превозно средство от движение. Дори такова превозно средство, ако отиде на периодичен технически преглед, на него ще му се разреши, нали, с тази неизправност да пътува, казвам го, с един спукано стъкло на стопа, се разрешава, нали, да продължи движение. Не се позволява движението, когато имаме изгнило, корозия или липса на скрепителни елементи по колелата. Едно счупено странично огледало е основание за спиране на превозно средство от движение. И има такива. Добре. Да видим сега рекламите по Нио 7 и след това продължаваме. Продължаваме в студиото на граждански контрол. Темата са маршрутните, колко често се извършват проверки. Господин Николай Вълков, може ли, т.е. по време на разговор разбрах, че т.е. вие си вършите работа, контролирате. Може ли да гарантирате, че всичките автомобили, които са на така наречените маршрутки, жаргонно казано, са в изправност и може ли те да гарантират безопасност на пътниците? Все едно ме питате дали мога да дам гаранция, че вашия автомобил е технически изправен и утре не сте опасен за движението по пътищата. Да. Питам ви, защото вие сте в функцията си на представлявате тази държавна институция, която би трябвало да контролира. Затова питам вас, не питам господин Илюков, който е общински съвет. На този въпрос отговарям, че Изпълнителна агенция автомобилна администрация извършва контрол на тези превози. Извършва го, спирани са превозни средства от движение и
се прави. Окей. Okay. А от кои... Вие казахте, че има два екипа. От кой зависи да има повече екипи? От, казах, че има два екипа. За територията на София. Казах, че има минимум два екипа. В силите ми е да организирам утре една проверка, примерно казано, утре да се направи една проверка. Масова проверка, ще докарам допълнителни екипи, ще сложа 18 екипи в София. Може ли тази проверка, която я направите, да повикате и нашия екип да снима? Ами такива проверки са правени. Вижте, тук излиза масовостта на проверените превозни средства. При една такава проверка ние проверяваме страшно много превозни средства. За 2 часа, 3 часа проверяват 180 превозни средства. При положение не съм сигурен за точната бройка, но мисля, че са около, може би са около 50-60 такива превозни средства, които извършват такъв превоз на територията на София. Което означава, че за 3 часа ние ще ги проверим по 3 пъти. Ако ви кажа и датата, повярвайте ми, че няма да има нарушение. Просто това е постоянният контрол, постоянният мониторинг. Няма да издадем. Така или иначе, видимо е, че се опитваме да направим нещо, да подобрим контролът върху тази част. Какво ще докажем, ако направим такава проверка? Просто, примерно, аз ви казвам, нали, понеже казах го така, че можем да направим една проверка, и аз ви казвам какво ще стане. Ще проверим страшно много правилни средства, ще констатираме някакви 10 или 15 нарушения. Просто ще констатираме два пъти или три пъти превоз на повече от необходимите брой пътници и без билети. Превенцията, постоянната превенция, по-хубаво да имаме два екипа и да не се знае кога ще проверят превозно средство, отколкото да направим една... Просто и масовата е хубава. Когато се виждат, както сам казахте, с жилетки, те винаги ще се предупреждават колегите. За съжаление, в форма ни проверяваме. Ами, аз смятам, че ако извършите по-често по такива масови проверки, ще ги стреснете. И то тайно, ако трябва дори. И така, те сами ще започнат да се самоконтролират. Ако решим да организираме, поемам ангажимента, ще бъдете уведомени. Благодаря ви. Господин Лилков, ви имахте така, имате идея за намаляване на броя на такситата и така нататък. Ще споделите ли? Искам да уточня, че аз нямам идея да намаляваме броя на такситата, а просто внесох едно питане в Общинския съвет до кмета госпожа Фандъкова с няколко въпроса, като основните бяха два. Изпълнява ли общината закона за автомобилните превози? Всъщност, по закона за автомобилните превози, Общинския съвет по предложение на кмета трябва да определи броя на такситата, които се движат на територията на съответната община. Тоест, тя го изпълнява? Оказа се, и сега ще ви запозная с нещо много интересно, че Общинския съвет преди 10 години е взел следното решение. Броя на такситата е равен на броя таксита, които заявят превозвачите. По този начин, фактически не е определена точна бройка. Ние нямаме число. Всъщност ние сме казали, който формула, иска и формула точно. Казваме, колкото таксита заявят превозвачите, толкова ще регистрираме. Но закона казва и още нещо. Общинският съвет е длъжен по предложение на кмета да определи квотите между отделните превозвачи. Т.е. съотношението, ако, примерно, бройката е 10 000 произволно, и са 10 пакета, 10 превозвача трябва да вземат примерно по 1000 таксита. Говоря съвсем произволно, да не кажа някой... Малко време, така да. Че... И се оказа, че общината като не е определила тази бройка, оттам и квотите непрекъснато мърдат. И фактически моето предложение беше много простичко. Поисках от госпожа Фандъкова да предложи на Общинския съвет бройка, число. Което число обаче, ясно, че ние не можем да го определим гледайки тавана, и прилагайки някакви формули, а просто искам да поканим всички заинтересовани страни от автомобилна инспекция, браншовите организации, КАТ, Общинския съвет, комисиите по транспорт и да седнем и да кажем колко господа искате да бъдат такситата в София. И да се споразумеем благодаря и да приключи този въпрос. Господа, благодаря ви много за това участие. Темата е много интересна. Гледайте ви в утрешното предаване, ще продължим тази тема, защото е доста, както казах вече, интересна. Хубав ден ви желая. Ами, много ви благодаря.